Здравейте, приятели на канала Огън и Истина. Реших да направя едно видео за всички хора, които усещат, че са в някаква трудна ситуация. Да видим кои сте вие първо и какво може повече да ни кажат картите за ситуацията. Преди всичко бъдете максимално чисти в мислите си и спокойни, защото има Бог за всички. Има нещо, което ви се дава, свише и вие не го виждате. Заради това изпадате в някакви безпокойства. Млада жена ви помага да изкарвате пари и новото начало, но трябва да проявите смелост, достоинство и търпение. Бързо ще се получат нещата и имате някакви страхове, които са свързани с миналото. И изпитвате това безпокойство, което е защото множество пъти сте били предавани. Тук най-вероятно гледат хора между... Айде да не класифицирам с възраст, но поне от 40 нагоре, може би. Хора, които доста са горяли, кипяли в най-различни неща. Така ги виждам, около над 40 години. И мъже, и жени най-вероятно тук. Да. Вие сте способни да отблъснете всякакъв вид атака. Просто често пъти забравяте каква сила се крие във вас. Изпадате в тези състояния на трудности, но вие сте велики същества сами по себе си. Имате силата да преодолявате абсолютно всички трудности, вярвайте в себе си, позволете да ви помогнат с това, което могат да ви помогнат. Не осъждайте поведение и така нататък. Вижте всъщност какво може да вземете от ситуацията и си помогнете сами. Да, работете усилено в това, което вярвате, ще получите резултати. Идва светлина. Идва съвсем различно време. Облаците се оттеглят и ще получите. Тук гледат и жени, както си помислих, които са въздушни зодии. Има огнени зодии, има и въздушни зодии. Да. Ще ви потърсят, ще работите, ще успеете, ще реализирате себе си, както финансово, така и в всичко, което сте решили. Не се безпокойте, Вселената е с вас. Усещате се пренатоварени в момента, но бързо ще има нов резултат, подкрепата свише, новото начало за това, което сте решили да правите. Бъдете смели, бъдете чисти, бъдете благодарни за всичко, което имате. Вие сте достатъчно силни да преодолеете всяка трудност. Пак повтарям, това видео ще намери всеки в точно определение за него момент. Ще кажа още нещо, да видим с какво послание ще кажат картите на мага на прабългарските руни. Бъдете безкорисни. Не търсете изгода във всяко нещо, което правите. Още нещо. Отстоявайте се. Отстоявайте себе си, отстоявайте вижданията си. Ще има нов дом за вас. Ще има нов дом. Всеки, който се съмнява, ще отидете на друго място. Твоето желание ще се сбъдне. Благодаря на всички. Желая здраве, усмивки, позитивно настроение, вяра в себе си, вяра в Бога. Благодаря ви. Бъдете здрави. Още веднъж. Пишете в коментарите как резонира с вас. Благодаря ви.